Миналата сряда, малко преди полунощ, последният свидетел, който вижда Валя, е таксиметров шофьор. Той остава с колата си пред гъбката в морската градина в Бургас. От тогава красивата медицинска сестра изчезва безследно. Камери в морската градина и на моста са засекли Валентина на влизане, но не и на излизане от парка. Вероятно за това разследващите смятат, че тя е посегнала на живота си, като се е хвърлила в студените морски води. 2 дни след изчезването на Валя, полицията в Бургас излезе с официално становище по случая. И въпреки, че момичето е обявено за общонационално издирване и от Интерпол, разследващите още са на мнение, че всичко е ясно и мистерия няма. Но няма и труп. Приключи ли разследването за изчезналата Валя? Към момента всъщност случаят за областна дирекция на полицията е изяснен в детайли, като не се касае за умишлено престъпление или пък за вътрешен или външен трафик. Съобразявайки се обаче с декларирано от страна на близките роднини желание да не се подава информация до медиите, нямаме възможност да дадем по-детайлна информация, поради което всъщност ви молим да ни влезете в положението и да се съобразите с желанието на роднините. След като се касае, че не става въпрос за умишлено престъпление, може ли да кажем, че става въпрос за нещастен случай? Значи, към момента ви казах, че се придържаме към този тип конфигурация, че не се касае за умишлено престъпление или за това, че е станала жертва на външен или вътрешен трафик. Родителите на Валя са в шок. Те смятат, че дъщеря им е жива и искат разследването да продължи. Има ли някой, който да ми помогне в тази държава? Кажете. Никой не може да ми помогне в този случай. Абсолютно никой, само Бог. Къде е главният секретар? Докарайте ми го от София, главният секретар. Апела на майката, главният секретар на МВР да пристигне в Бургас да се заеме лично със случая и че се касае за отвличане. Това взехте ли го под внимание? Значи в момента, което като действие е трябвало да предприеме областната дирекция и служителите в нея, е направено. Изключително голям обем работа е свършена по въпросният случай, но пак ви казвам, в детайли ние за съжаление не можем да влезем и да оповестиме информацията, до която сме събрали и до която сме достигнали в резултат на разследването. От полицията не изключват възможността Валя да се е подхлъзнала от моста в морската градина, където е открит телефонът и кутия с цигари от местен рибар. Те обаче отказват да работят и по версия, ако тя е намерила смъртта си в морето, дали някой не й е помогнал, т.е. не я е бутнал от моста. Никой не вярва, че красавицата е излезнала посред нощ да се разхожда сама. Всички, които я познават, по-скоро са на мнение, че има няколко възможности тя да отиде там. Или за да се срещне с някой, на който има доверие, някой, който е познавала и се е обадил по телефона преди това, или защото е била заплашена. А това вярно ли е поне, че отвлечена сте казали днес? Това са моите подозрения, аз така мисля. Всякакви варианти са посреди повестници. Нито съм си карал, всичко нормално е. Тя си е легнала да спи? Да, нещо е, някой е заплашал се. Като питате ясновиците, какво ви казват? Жива е, здрава е. Според разследващите, момичето е било на моста в морската градина. Камерите оттам обаче са с ниска резолюция и на тях не може да се види в детайли какво точно се е случило. Чакал ли е някой Валя, била ли е с някой и кой би могъл да е той. Разпечатките от двата и телефона също не са готови 12 дни по-късно. Поне така обясняват разследващите на близките на младата жена. Провери ли се и телефона дали е викала такси през деня? Само вечерта в 12:30. А последните и разговори с кой са били вечерта? Няма разговор. Тя си е оставила телефона, хубавия телефон с Фейсбук и интернет и лаптопа се и веднага иззече. Няма разговори, няма покани, няма СМС. Разпитани са абсолютно всички от близките и от приятелите, от окръжението и от работодателите.
Безспорно, абсолютно всички, които е имала контакти с тях и до които ние сме могли да стигнем и да получим информация, са разпитани, взети са от тях различен тип информации, данни, които са спомогнали за извършените действия по разследването. Но отново ви казвам, това е информацията, с която можем към момента да боравим. Местните версии иначе са много. Валя е била фитнес манячка и е пила добавки, с което е нарушила хормоните си и е научила, че не може да има деца, затова е посегнала и на живота си. Пила е страшно китайско хапче за отслабване, има психично заболяване, отвлечена е от китайски триади. Спрейте с спекулациите, спрейте да пишете, спрейте да тръбите, да пишете разни глупости. Веднъж пише, че била намерена в моргата на аутопсията, веднъж пише, че била намерила това. Как? Стига, спрейте. Най-тиражираната версия е любовен триъгълник. Валентина, освен с приятеля си, с който е живеела заедно и са се готвили да се оженят, е имала паралелна връзка с стоматолога, при който е работила. 3 седмици преди изчезването и 35-годишният доктор Даниел Илиев е станал баща. А местните легенди разказват, че в продължение на тези последни 3 седмици Валя е ползвала услугите на психиатър. Доктор Илиев не пожела да застане с лицето си пред камерата ни. Ето какво ни разказа той за взаимоотношенията си с Валя. Има ли такива любовни драми, триъгълници? Няма любовни драми, със сигурност. Със сигурност. Да. Изписаха са различни неща, които то е нормално. Тя от колко години работи? За 4 години и половина. Не може да сте приятели. Споделяме си, за последно време, особено на последната година, имаше прекалено доста работа. И общо взето почти нямахме много време. Знаем, да, дете. Временна, дете и приятелски отношения, нищо друго. Абсолютно. А може ли да повярвате, че завинаги сте изгубили тук? Тъпо е малко. Тъпо е като и вие тук пътувате, кофти места, ама нормално. Не е най-приятното нещо. В смисъл, случи ми се преди 3 седмици най-първото нещо, дъщеря ми се роди и сега. А мислите ли друга сестра да наемете се? Или изчаквате? На този етап сега ще ползвам на колеги сестри, защото не е много етично сега. Една седмица и... Близки и приятели на Валя не вярват, че тя се е самоубила. Хиляди хора вече я търсят чрез социалната мрежа. Валентин Георгиев ги призовава денонощно да споделят снимката на любимата му. Той не спира да я търси навсякъде заедно с приятелите им. С днескашната обиколка Валя не е намерена, т.е. нямаме намерен труп. Все още мисля, че е жива и здрава. Надявам се да намерим. Това, което имам да кажа на всички, че силно се надявам да работи полицията по случая. Силно вярвам, че ще ми помогнат да върнат дъщеря ми жива и здрава. С Божията воля и с Божията подкрепа и намеса. Детето ми ще се върне живо и здраво. Аз вярвам в това. Това е Валентина Георгиева. Всеки, който разполага с някаква информация, нека да съдейства за намирането й.